Замисляли сте се как става един революционер? Не как се появява герой, а как едно момче ще стигне до идеята, че ще посвети живота си за свободата на един цял народ. Когато говорим за Васил Левски, често го виждаме като съвършения образ на апостола, дякона, един съвършен идеалист. Но той не е бил такъв от самото начало. Образът на Левски, който ние познаваме, се изгражда година след година, събитие след събитие, избор след избор. И ако искаме да разберем истински, трябва да последим как постепенно се формя неговия идеал. И най-вече чувство с дълг към родината. През 1837 година, град Карлово, се ражда Васил Иванов Кунчев, в обикновено семейство. Ранната смърт на баща му остава празнина, но и създава нещо друго. Усещане за отговорност, дисциплина, мъжкарство. Войчо му, архимандрит Василий, поема грижата за него. Образова го, насочва го към вярата и му обещава дори, че го пати в Русия някой ден. А Русия е символ на просвета, духовенство. Животът му е можел да бъде спокоен, предвидим, подреден. Но още в тези ранни години в него се оформя едно различно чувство. Чувство за мисия. Не е просто желание да успее, а усещане, че дължи нещо на своя народ. През 1859 година става дякон Игнатий. На пръв поглед това е избор на духовен човек, но именно в църковната борба за независимост започва да усеща, че вярата и родината не могат да бъдат разделени. Какъв е смисълът от духовна борба, ако народа няма държава? Как може човек да служи на Бога, ако народа му живее безправие? Това не е бунт, това е вътрешна борба. И по-късно той ще напише: ние сме във времето и времето е в нас. Тези думи показват не нетърпение, а съзнание за историческа отговорност. През 1862 година се включва в легията на Йорги Раковски, Белград. Там получава своето първо бойно обучение и също така знаменитият му прякор Левски с лъвския скок. Но когато легията е разпусната, той разбира нещо, което ще определи целия му път. Чуждите държави не воюват за българска свобода от любов, а от интерес. И тогава формулира принципа си: който ни освободи, той ще ни пороби. От тук нататък неговият идеал придобива ясна посока. Свободата трябва да бъде дело на самия народ, не подарък, не външна намеса, а вътрешно извоюване. 1864 година е учител в Войнягово. Той там не просто преподава, той наблюдава, слуша, говори с хората, вижда техните страхове и техните надежди. И стига до важен избор. Народът не е страхлив. Той е неподготвен. Свободата не започва с оръжие. Тя започва със съзнание. Любовта му към родината става още по-дълбока. Не е романтична, а отговорна и прераства в себеотдаване. Той не обвинява народа си, той решава да го подготви. 1868 година четата на Хаджи Димитър и Стефан Караджа преминава Дунав. Всички знаем как е свършило това нещо. Героизъм, саможертва и трагичен край. Левски не отрича подвига им, но разбира, че само средущина и смелост не е достатъчно. Еднократният бунт може да вдъхнови, не може да освободи. Тук неговото чувство за дълг се превръща в стратегия. Не е нужно повече геройство, нужна е организация. От 1869 година започват неговите обиколки с България. Тайно, методично, неуморно. Създава комитети, клетви, каси, връзки. През 1871 година изработва преустава на ВМРО, Вътрешната революционна организация. Там Левски не говори просто за въстание, говори за република, за равенство, за свобода, без разлика на народ и вяра. И казва: ако спечеля, печели цял народ. Ако загубя, губя само мене си. Това е върхът за неговото разбиране за дълг. Личността не е по-важна от идеята. През септември 1872 година Димитър Общи извърши обира при Арабаконак. Левски не одобрява прибързаните действия. Той знае, че тяха грешка
можеш да струва живота на много хора. Обирът води до арести. Общи проговаря. Имената започват да излизат. Мрежата, изграждана с години, е под заплаха. Тук любовта към родината се превръща в изпитание. Левски има възможност да избяга в Румъния. Но вместо това се връща в Ловеч. Събира архивите на ВМРО. Списъци, писма, документи. Опитва се да унищожи следите и да спаси хората. Това не е сцена на бойно поле. Това е сцена на избор. Да поставиш делото над себе си. Да приемеш риска, защото усещаш, че това е твоя дълг. На 27 декември 1872 година е заловен в Хахрийското ханче. Ареста идва след разпитите на мрежата и приятелство. По време на разпитите не издава всичко. Поема вината и до края остава верен на принципа си. 18 февруари 1873 година. Присъдата е изпълнена край София. Той знае какво го очаква. Но още по-рано е написал: дела трябват, а не думи. И негови дела остават. Днес Левски е символ, паметник, име на улица, портрет в класната стая. Но преди да бъде символ, той бил човек. Човек като мен, като вас. Човек, който може да замине за Русия. Да остане дякон, да избяга, да спаси себе си. И не го направил. Отекал се от всичките си лични нужди за нещо по-голямо от самия себе си. Ако видеото ви е харесало и сте останали до края, усетете по-напалче нагоре, абонирайте се, по желание ударете камбанката и очаквайте още от Българско знаме. Благодаря ви.